Спортът е изключително важен за всеки един човек. Той създава доста голяма дисциплина, същевременно се грижи за това да повишава устойчивостта ни на стрес и способността ни да вземаме решение. Поради тази причина ние активно насърчаваме хората, които са част от нашия екип, да спортуват, защото това определено им помага и в представянето в работата. Това, което ние правим за нашите служители, е, че създаваме една работна среда, в която те биха могли да спортуват във всеки един момент. Самата сграда, в която е разположен нашия офис, има доста голям катерачен център. Съответно имаме фитнес оборудване, йога и танцово студио. И нашите служители могат във всеки един момент да се възползват от тези предимства на работното си място. Това със сигурност подобрява начина, по който те се чувстват при нас, принадлежността им към компанията. Много от хората дори започват при нас, именно защото ние сме компания за дизайн на катерачни стени. Имаме хора, които идват от цял свят, специално за да работят при нас, защото продукта, който ние създаваме, ги вдъхновява. И те искат да са част от това, да вдъхновяват други потребители. Така че със сигурност това оказва съществено влияние върху техния перформанс. Но все пак трябва да вземем в предвид, че има и други фактори, които влияят върху представянето на служителите, не само спорта. Например, професионалния опит, мотивацията, образованието, как те се чувстват като цяло, дали чувстват голяма принадлежност към екипа или това трябва да се създаде допълнително. Едно от нещата, които ние правим за нашите служители е, че всеки нов служител той получава курс по катеране, което за някои хора е доста странно, защото те никога не са опитвали катеране. Идвайки в нашата сграда, те харесват това, което ние правим, но не го разбират. След като изкарат курса по катеране, мога да кажа, че повече от половината служители продължават да се катерят след това и в свободното си време. Ние като работодател даваме свободен достъп до залата ни не само на служителите ни, но и на техните семейства. И така много често катерането се превръща в семейен спорт и доста често се засичаме с колеги, дори извън работно време, в уикендите, когато всички сме в офиса с семействата си, именно за да се катерим. В нашия офис имаме един изключително задружен екип. Голяма част от хората могат да кажат, че се чувстват доста голяма принадлежност към компанията и същевременно в тях се изгражда желанието те винаги да побеждават. Изкачването на още един връх и още един връх е нещо, което определено е залегнало в културата ни. Работим с млад и динамичен екип и това допълнително спомага за тяхното представяне. Аз мога да кажа, че при нас всички служители, които са дошли от трети страни, се чувстват доста добре. И причината за това е, че ние сме доста известна компания на световния пазар. И много от хората, те ни познават още много преди да дойдат в офиса ни. Например, тази година имахме едно момиче от Хавай, което дойде за стажантската ни програма през юли-август. Тя дойде и стана част от нашия екип, именно защото искаше да бъде част от създаването на нови продукти и дизайна на катерачни стени. Имаме колеги, които са дошли за стажантската ни програма и впоследствие са останали. Това е една колежка от Венецуела, която дойде преди 5 години в България, след което реши, че тук наистина много харесва и екипа и вече 5 години е част от нашия търговски екип и отговаря за пазарите, които са испаноговорящи. Ние работим с доста кадри от чужбина, защото освен основния ни офис, който се намира в България, ние имаме офиси в Китай, Щатите, Канада. Така че колегите при нас, те са свикнали да работят с чужденци и самите чужденци, те са свикнали да идват в България. И според мен преходът за тях е изключително плавен и по никакъв начин не усещат някаква динамика или негативно отношение от страна на нашите служители в офиса.